Ще четеш ли? Матилда! Чудна работа са родителите. Даже ако тяхното чедо е най-противният малък навлек, за когото ви идва на ум, те пак продължават да мислят, че той или тя е същинско чудо на чудесата. Някои бащи и майки стигат дори още по-далеч. Те са така заслепени от обожание, че накрая започват да откриват в отрочето си чертите на истински гений. Случва се обаче понякога човек да попадне и на родители, които са точно противоположния случай и изобщо не се интересуват от децата си. Те, разбира се, са къде-къде по-опасни от уния, които са се възгордели без причина заради своите отрочета. Господин и госпожа Уърмут бяха точно такива родители. Те имаха син на име Майкъл и дъщеря, наречена Матилда. И гледаха на Матилда ни повече, ни по-малко, като да трънче в петата. Трънчето в петата е нещо, което трябва да изтърпиш известно време, докато най-накрая не го изтръгнеш с рязко движение и не го хвърлиш настрани. Господин и госпожа Уърмут с голямо нетърпение очакваха мига да се отърват от дъщеря си и да я запратят надалече за предпочитане чак в съседния окръг или дори още по-нататък. Достатъчно неприятно е родителите да се държат с обикновените си деца, сякаш те са трън в петата им или забрал палец. Но още по-лошо е, когато те се отнасят така със своите необикновени деца. Като под това определение разбирам особено чувствителни и много надарени. Матилда притежаваше и двете качества, а освен това имаше бляскав ум. Тя беше толкова схватлива и усвояваше всичко така бързо, че тази нейна способност би трябвало да извади очите дори на плиткоумни родители, каквито бяха нейните. Но и господин и госпожа Уърмут бяха толкова тъпи и така погълнати от собствения си глупав и дребнавен животец, че не откриваха нищо кой знае колко особено от дъщеря си. Честно казано, те едва ли щяха да я забележат, дори ако се повлечеше по корем с щупен крак из къщи. Майкъл, братът на Матилда, си беше съвсем нормално момче, но заради дарбите на сестра му, както вече споменах, всеки бил полил очи. На година и половина говорът ти беше съвършен и тя знаеше толкова думи, колкото и повечето възрастни. Нейните родители обаче, вместо да я похвалят и поощрят, я наричаха досадно кръчетало и всеки път я срязваха, че малките момиченца трябва да се виждат, но не и да се чуват. Когато стана на 3, Матилда сама се научи да чете, докато разглеждаше вестниците и списанията. На 4 години тя вече четеше бързо и гладко и съвсем естествено започна да копнее за книги. Но единствената книга в този просветен дом бе нещо от рода на как да сготвим набързо и принадлежеше на майка й. А когато я прочета от кора до кора и научи всички рецепти наизуст, момиченцето реши да си намери нещо по-интересно. Татенце, каза той един ден, дали е възможно да ми купиш книга? Книга ли? Отвърна бащата. Че за какво ти е тази пуста книга? За да чета, татенце. Че какво ме на телевизора ни за Бога? Имаме си чуден телевизор с 12-инчов екран, а ти искаш някаква си книга. Май тръгваш по лош път, момичето бе. Почти всеки следобед през седмицата Матилда оставаше сама вкъщи. Брат й, 5 години по-голям от нея, отиваше на училище. Баща й заминаваше на работа, а майка й играеше бинго в едно градче на 8 мили от тях. Госпожа Уърмут беше пристрастена към бингото и ходеше да играе 5 дни в седмицата. Същия следобед, когато бащата отказа да й купи книга, Матилда съвсем самичка пое към библиотеката в тяхното селце. Щом пристигна, тя се представи на библиотекарката госпожа Фелпс. После попита дали може да поседи известно време в библиотеката и да почете някоя книга.
Госпожа Фелпс леко стъписана от идването на толкова мъничко момиченце, непридружено от родители, въпреки това и отговори, че е добре дошла. А къде са детските книги, моля? Попита Матилда. Ей, на онези рафтове долу, отвърна госпожа Фелпс. Искаш ли да ти помогна да избереш някоя хубава книжка с много картинки? Не благодаря, каза Матилда. Сигурна съм, че и сама ще се справя. От тогава нататък, всеки след обед, щом майка й отидеше да играе бинго, Матилда заштрапукваше към библиотеката. Чао! Чао! Какво казваме сега? Довиждане! Довиждане! Четете книжки, обичайте книжките! Чао, чао!